Песах си, мила мамо, едно малой моме. Морето го вика, мила мамо, главата ме боли. Че това го и направил кмета на Градище. Да видят какво има в Градище местно. Христо Димитров бе жури на първия национален фестивал Траклъка пее и танцува. Какви са вашите впечатления от съставите, които наблюдавахте? Първо не очаквах да има толкова много състави, защото те бяха над 100. Плюс това не очаквах да бъдат в толкова много различни категории. На практика този фестивал доказва, че е възможно да се правят фестивали, които да не са в точно определени категории, а да бъдат в най-различни.